kao simbol žrtve za neke više cilje. Затова и този череп като жертва за някаква висока цел. Но докъде се простига тази цел? Само Косовска Митровица или там, където е Прищина, или докъде? Или пак до граница? Докле иде ова cilj? Дали само до Косовske Митровице или далje? Цяло Косово ли? Pričamo o celom Kosovu, ja? Kosovo i Metohija je neotuđivi deo srpske teritorije. Kosovo и Метохия е неразделна част от Сърбия. Да. Nema nikakve Mitrovice za nas, i Priština je srpski grad. И Приштина е сръбски град, и Митровица е сръбски град. И Скопие. И Скопие е исто, jel? Скопие също. Тук трябва... Моста на Цар Душан също е сръбски мост. Да, пък Охрид, пък ние ще кажем, че е български. Дали ми ćemo reći da je Ohrid naš bugarski? Šta će radime? Šta ćemo raditi onda? Дайте първо да изгоним турците, па после по-братски ще се разберем кое на кого е. Да, ние това сме го правили през началото на 20 век. Ово смо вече радили на почетку 20 века. После не се разбрахме. Първо смо отерали турке, а после нисмо се погодили. Да. Проблема с вас е, че в този момент династия довели немци. Вие получихте династията си от немците, с Habsburgите. Исторически той говори за междусъюзническата, да. Кои са окренули български народ против Сърба. Които обърнаха българския народ срещу сърбите. И румуни имали немце. По същия начин и румънците имаха кралска породица, немци, гърците също. Да, да. А ние имахме сръбско семейство за кралска династия. Те си имаха сръбска династия. Политика е била таква према нама. Политиците бяха такива срещу нас. Верujemo da je ipak uz pravoslavne. Ние вярваме, че българите са на страната на православието, такива каквито сме и ние. Няма сега да делиме нищо. Nećemo sad ništa da delimo, mislim da je Имам един vrlo личен rano. въпрос към тебе. Имам jedno lično pitanje. Защо си с брада? Какво означава брадата? Šta znači tvoja brada? Zašto imaš bradu? Приличаш на Ботев така, между другото. Ličiš na našeg heroja, istoričkog poeta Botev.